От началото на мандата на настоящия кмет община Девин е погасила над 3 милиона стари дългове, но има и още. 4 милиона и половина, те са около 1 200 000. 1 200 000, 1 300 000. Искаме всички тези стари задължения да ги погасим, защото създават постоянни пречки и спънки пред нормалната дейност на общината. Ние сме заляти с писма от частни съдебни изпълнители за запориране на сметки, запориране на сгради, запориране на недвижимо имущество. В това число често частни съдебни изпълнители претендират и за сградата на болницата, която преди години е била преобразувана в частна общинска собственост. Като частна общинска собственост тя е прехвърлена в активите на МБАЛ Девин ЕАД, което в момента позволява на всеки кредитор, на всеки, на когото болницата дължи дори 10 000 лева, да пристъпи към процедура за обявяване на сградата на публична продан, което нямаше да бъде възможно, ако тя беше останала публична общинска собственост. Общинското ръководство досега чрез преговори успява да стопира публичните продажби. Идеята е обаче болницата да се стабилизира финансово, като се погасят част от старите й дългове. Около 350 000 лева да бъдат погасени. И освен това, около 100 000 лева да отделим от този банков кредит за пълен ремонт на детско отделение в болницата, което ще позволи пък да бъдат отворени допълнителни отделения. Вероятно ще изпълним и това си обещание да свържем сградата на болницата с топлопровода Беденски бани Девин, така че болницата да може да разполага с изключително лековитата минерална вода от Беденски бани. Даскалов заяви още категорично, че нямат никакви намерения за затваряне, преобразуване на болницата или превръщането й в филиал на по-голямо здравно заведение. Напротив, съществуването й като общинска болница е гарантирано и от Националната здравна карта.